Ад и рай. Различните религии по света имат различно виждане за местата, където отиват съответно лошите и добрите хора. Странно е обаче как всички религии смятат, че все пак има живот след смъртта и базирайки се на делата ни при живе, ние ще продължим пътя си в щастие и благоденствие или пък в безкрайно мъчение. Дали обаче всичко това не е измислица, за да може просто хората да са послушни? Останете до края на видеото, за да разберем заедно. Аз съм Слави и днес ще разгледаме представите ни за ад и рай според различните религии. Я ми кажете набързо, ако искате, в коментарите. Коя религия изповядвате и вярвате ли в тези неща? В първата част на това видео нека разгледаме какви са представите ни за рая според най-разпространените вероизповедания. Раят според християнството. Повечето християни ще ви опишат рая като светла градина някъде в небето, в която живеят облечени в бяло праведни хора. Според Библията обаче това е първоначалният дом на хората и е било напълно реално място тук на земята, по-известно като градината на Едем. Тя е била наричана още рай. След възкресението на Христос обаче, идеята за рая и небето се сливат и в Откровения става ясно, че се създава ново небе и нова земя. Така някои тълкуват текстовете като подсказка за нова планета, но реално повече се има предвид, че всичко е някакси прочистено и изцелено. Това ново небе или раят отново е голяма градина, има си огромно дърво на живота, реки, растения и нещо като град, където хората не се разболяват и не страдат. Там ще стигнат единствено тези, които вярват в Бога, спазват заповедите му и водят праведен живот. Раят според исляма. Мюсюлманите вярват, че изпитанията в краткия ни земен живот подготвят хората за отвъдния, който е вечен. Според тях Аллах е създателят на всичко, включително и на рая, а неговият пророк Мухамед е отишъл там в събитие известно като Мираж. И да, оттам идва тази дума. Хората, чието добри дела са повече от лошите, също отиват в рая, или по-точно място, наречено Джана или Дженет. Според описанията, това отново е градина, в която има цветя, дръвчета и реки, а там се отива след съдния ден. До рая се стига минавайки по мост, под който се намира Джаханъм. Не знам дали го казвам правилно, но това е техният ад, за който ще поговорим след малко. Който успее да мине по него, ще остане вечно сред прохлада, изобилие от храна и реки от вино. Знаете, че принципно алкохолът е забранен в Корана, защото тласка към хазарт и други плътски наслади. Вино обаче в рая ще има, както ще има и момичета, или така известните хурии, които били приказно красиви, девствени, с големи очи и просто чакали праведните. С една дума там ще има жени и алкохол. Шегум се. Дженета или раят има 8 нива, като къде ще попаднеш зависи от делата при живе. Най-прекрасният дар според мюсюлманите е виждането на лика на Аллах. Раят според индуизма. Интересното е, че в по-източните религии няма така добре оформена крайна цел като рай, ако си добър, или пък ад, ако си лош. Те вярват, че мъртвите се събират отново с майката природа и живеят под друга форма на земята. Индусите са на мнение, че пребиваването ни тук е по-скоро илюзия. За тях животът ни е просто един кръговрат от прераждания, които се определят от кармата и целта е да се стигне до реалното, т.е. да се избяга от кръговрата. Когато душата достигне на такова ниво и счупи колелото на преражданията, настъпва мокша, край на страданията и ограниченията от светското ни съществуване. В по-късните религиозни текстове все пак се определят ад и рай, може би под влияние на Запада.
Според заслугите при живе отиваш или на небето, място управлявано от Индра, или пък в Ада, пъкъл управляван от Яма. Не забравяйте, че ако подобно съдържание ви харесва, то може да се абонирате за канала. Напълно безплатно е, пък и ако цъкнете една камбанка, ще получавате известие, когато кача нещо ново. Благодаря ви! Раят според будизма. Концепцията за ада и рая в будизма също е леко разводнена и те се доближават по-скоро по вярвания до индусите. Будистите вярват в прераждането и кръговрата между живот и смърт, като този цикъл при тях се нарича самсара, но и те се опитват да избягат от него. От будизма идва и така известната дума карма, която се превежда като работа или действие. Духовното значение на думата обаче е нещо като семе, което се засажда в ума или в душата, но дава плод чак в следващо прераждане. Колкото по-добри сме в текущите дела, толкова по-хубав ще е следващият ни живот и обратно. За разлика от индусите и християните, например, те не вярват в вечната душа или пък самостоятелното аз. За тях всичко във Вселената е едно цяло. Крайната и най-висша цел за хората, изповядващи будизъм, е да достигнат до нирвана. Това означава просто прекратяване на цикъла на прераждания. Няма нито ад, нито рай. До нирвана се стига само единствено, когато елиминираме алчността, омразата и заблудата. Раят според религиите от миналото. Изброените до момента концепции за ада и рая са си интересни. Но и вече изчезналите религии също дават някои стряскащи твърдения относно живота ни след смъртта. Ацтеките, например, вярвали, че делата на хората при живе нямали никакво отношение дали ще отидеш в рая или пък в ада. Важно било как ще умреш. Ако загинеш в битка, отиваш на изток към слънцето. При жените, ако умреш по време на раждане, също отиваш на изток към слънцето, което за тях е рая, защото тази смърт е героична. Древните гърци пък вярвали в подземен свят начело с Хадес. Абсолютно всички души отивали там, като богът на подземната земя преценял делата на човек и ако той е бил лош, го наказвал. Ако е бил добър, просто го оставял да се разхожда из подземния свят. Сигурно сте чували за реката Стикс, която разделяла подземното царство с това на живите, и Харон, лодкарят, който взимал монета, за да преминеш. Ще да кажа, че с промокод ще е по-евтино, но те важат само за Ozon.bg и Yardes. Изписвам ги тук и ето тук и въвеждайки ги всеки път, освен намалението, помагате много на канала, за което ви благодаря. Така, разгледахме представите ни за рая. Но какво се случва, ако си правил тъпоти цял живот и си наранявал другите? Праскайте по един палец нагоре в подкрепа и нека сега да разгледаме различните представи на религиите за ада. Адът според християнството. Най-познатата ни визия за ада идва от християнството и е комбинация между юдейското Гехином, място на вечен огън, и Хадес от гърците, който пък ни наказва. При нашата религия имаме дявол или сатана вместо Бог, но схващането, че той управлява ада, е тотално грешно. Никъде в Библията не се споменава подобно нещо. Антиподът на рая е мястото, където попадат грешниците, които ще плащат вечно за злините, сторени при живе. В Стария завет думичката ад изобщо не се споменава, докато в Новия е по-скоро усещане или някакъв тип изживяване, отколкото да е място, на което да попаднем. Отделно, никъде в Библията не се говори за огнено място, изпълнено с мъки, защото това противоречи на Бог, който обича всички. Много критици, между другото, смятат, че под ад се има предвид гроб. Исус Христос също е бил в ада, между смъртта и възкресението си, а това няма как да е възможно. Той все пак е Бог. Съвременните представи за ада са силно преувеличени от Холивуд и филмите, които гледаме.
Адът според исляма. В исляма адът се нарича Джаханам или Джехенем. Според тази религия, след смъртта човек го очаква трудно изпитание, а именно преминаване по тесен мост, под който гори огън. Ако човек е живял праведно, то той с лекота преминава по моста, защото е по-широк и отива право в рая. Но, ако е грешал, мостът е по-тесен и съответно човек преминава по-трудно и много често пада в ада и плаща за греховете си. Наказанията в ислямския ад може да са физически или духовни. Вече зависи от прегрешенията на човека при живе. Коранът описва Джаханам като съставено от 7 нива или 7 порти. Все още има интерпретации дали всички нива са само огън или има различни наказания, защото се споменават и ужасни течности. Няма яснота дали душите попаднали там остават вечно или пък се реабилитират по някакъв начин. Думата Джаханам се споменава около 500 пъти в Корана и дори има описания на някои от наказанията, като заливане с топен месинг и къмшици от желязо. Разбира се, тези думи могат да се приемат и не буквално. Адът според индуизма. Както вече споменах, вижданията на източните религии спрямо ада и рая се различават от тези на западните и за индуизма самото колело на живота е нещо като ад. Колкото по-лоши дела извършваш, в толкова по-ниша форма ще се преродиш. Все пак обаче си има място, наречено Нарака, което е еквивалент на ада. Там грешниците се изпращат, за да бъдат буквално тормозени от Яма, богът на смъртта, затова и мястото е познато още като Ямалока. Доколкото текстовете посочват, това място се намира някъде на юг от Вселената и е под земята. Описани са до момента 28 нива, в които човек може да попадне според съгрешенията. Например, едно от най-леките е да имаш ужасяваща диария, докато така по-напреднало ниво е да те потапят целия в врящо олио. Интересното е, че при индуизма пребиваването в ада е временно. Тоест, когато дадена душа изтърпи наказанието си, тя се преражда в по-висша форма на живот и така колелото на живота отново се завърта. Най-висшата цел е този земен цикъл да се прекъсне и да се стигне до реалното, което всъщност е техният рай. Може да научите още супер много интересни факти за света около нас от 4-те ми книги. Вземете си ги от линкчета долу в описанието. Благодаря ви! Адът според будизма. Според тази религия има 6 нива на съществуване и едно от тях, естествено най-долното, играе ролята на ад. Интересното е, че тук той не се дели на поднива, както при индуизма, но тук те са 16 ада според характера на мъчението. За тях няма само огнен ад. Те имат и ледено подземно царство, където грешниците са замразявани. Отделно различните наказания са разчленявания, изяждане живи и разбира се горене. Там няма бог, който да ги тормози, ами по-скоро някаква сила, която го прави. Затова се смята, че не е физическо, ами по-скоро духовно място. Отново, пребиваването в буддийския ад е временно, но може да продължи милиони години, докато грехът не бъде изкупен. Нещо като чистилище. Трябва да имате предвид, че според различните религиозни текстове, сведенията за ада се различават. Но всички са съгласни, че той не е просто някаква подземна тъмница. Адът според религиите от миналото. Ако трябва да посочим кой е най-тежкият ад според всички религии, съществували някога на Земята, то той би бил този на католиците. Вечни мъки, при това в 9 кръга, които ако ви ги опиша, сигурно ще ми изтрият видеото. При зороастризма, която е една от най-древните религии, отново имаме мост над ада, подобен на този в исляма, и може би идеята е взета оттам.
Колкото по-праведен е човек при живе, толкова по-широк е мостът. При грешниците може да стане тесен колкото бръснач. Египтяните пък са вярвали, че след смъртта идва ново начало. То е притеглено от Озирис, богът на подземието и на отвъдния живот, който тегли греховете и решава какъв ще е пътя. Южноамериканските култури отново нямат типичното схващане за ад. Майите единствено имат Шибалба – място на страх, където живеят боговете на смъртта. Те вярват, че честите жертвоприношения ги умилостивяват и така се пази баланс в света на живите. Много скелети и черепи могат да се открият на дъното на сенотите, именно поради тази причина. Ако видеото ви е харесало, то знаете си. Дайте по един палец нагоре в подкрепа или пък ударете едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде и тук долу. Абонирайте се за канал супер лесно от кръгчето с моята снимка, ето тук горе, и не забравяйте да зашлевите една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Ако случайно имате още свободно време, в което не искате да ставате грешници, ами да го запълните със знания и интересни факти, то натиснете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!